искам да разкажа някои неща за тази снимка. Това е снимка от едно списание, в военно списание през 70-те години, 80-те всъщност. Имаше изложба, която се казва «За мира». Исках да направя картина, която да бъде страшна мира. И сложих, използвах тази снимка, но отзад поставих неща такива абстрактни, както тук в тази фония, които всъщност показваха колко е нелепо това едни войници да запазят мира. Много хубава снимка, наистина. Тук са подобни неща, само че рисунки. Правил съм ги с различни материали, акварел и туш и темпери, които бяха много изведени, така намериха много странни китайски, с много така хубава структура и ги използвах за тези пробиви. Това е същото, тук пак е подобно. Това е едно приятелско семейство, което съм използвах за картина. Тук е, това е колаж от, може би даже от старинния Пловдив, където съм сложил съвременно пробиване в тази старинност, която тогава беше като преобладаваща, нали, в България. Избягваше се това новото, модерно, да го наречем. Това е моят портрет. Това е снимка на работа, която не съществува, но бях реализирал преди приятел Бакалов, едно село в Бериево. Се събирахме. Тук има друг проект, просто така с химикал на тази работа. В тази витрина са 80-те години. Началото е 83-82. Това са годините, когато ти започваш да правиш творбите от серията програма, в които представиш човешки фигури в различни геометрични перспективи. И тук виждаме проектни рисунки, които представят тези перспективи в една абстрактна среда, но също и човешките фигури. Какво означава това ново пространствено измерение за теб? Какво представише? Тогава си представях, исках да поставя моите приятели и хора, които познавах, в едно вечно пространство. В нещо като нещо, което е в въздуха, в космоса, и затова ги слага съвсем абстрактна обстановка с това пробиване в някакво, не знам аз как това, но ние бяхме много ограничени, много затворени, и това беше един пробив към света просто, който не го и знаехме какъв е. Но знаех, имахме някакви индикации за него. Някой има от 90-те години, както е това сгъната ламарина. Тя участваше в София, в Двореца. Куратор беше Руен Руенов. Тези рисунки, които са като някаква математическо изчисляване на философски моменти в изкуството. Темата беше зададена в списание изкуство, мисля, че тогава, когато беше Диана Попова. И хареса ми самата тема, но не ги представих тогава, не ги показах. Но даже изчетах някои такива математически формули. И това са такива изводи от чисто математически. Това е рисунка на работа от 80-те години. Това е работа, съхтоних в банята, която е 70
и трета, но исках да я представя в Скопие. Имах възможност, но не се осъществи изложбата в една клетка, просто така да я поставя и да присъства там. И това е от по-нови рисунки. Пак 80-те години, с 83-та, с силуети в клетки. Това е работа от 77-ма година, 1900. Преди да използвам фотография, това са хиперреалистично рисуване. Това беше такава съпротива, винаги съм имал срещу тогава соцреализма. И това беше цяло така съм го правил, с пълна контра. Тук нарочно сложих измислени тапети, такива по-буржуазни столове. Те съществуваха, но това цялото нещо с изпипването на листа и идеята въобще за една такава ограниченост, самота на една жена, която е в една така обстановка, битова. Това беше идеята, но отделно я направих заради една изложба кюстендилска пролет. Нарочно е така да представя, че не са точно така нещата. Тя не беше приятна, но както и да е, така си остана. Исках да показвам нещата без около фигурите да има много подробности, много детайли. Тук всъщност има, но по-опростени тези плочки, дето са долу, тия карета и тия рета, то си стои в мен и винаги съм искал да го направя. Съм го правил в предишни работи, в проекти или в... Не, геометрията, това винаги ме е интересувало в работите. Изчистването на фигурата човешката от околната среда, нали, така да го нареча. И след това започвах те проекти с... Тук също изчиства, съвсем изчистени, нали, форми. Но тук вече ограничаването на... Тогава времето бяхме много в мрежа, в затворено общество и сложих една планета, пространство в Вселената. Нямаше друг изход въобще да разсъждаваш въобще за живота, ако не мислиш за някакви големи пространства. И тук след това, това е 80-та година работа. Тук фона съм го направил нарочно с пръхосмокачка, пръскане на боя, да бъде нещо, което да не е толкова рисуване или художествено рисуване. Фигурата може, нали, така е направена от снимка, че може да се възпроизведе. И пак е в тази геометрия, като пак по някакъв начин би могла да се възпроизведе. Но пак в пространство, самотата и някаква надежда, така пак отдолу това синьото е, пак е космоса, пространство. Сашо, намираме се в галерия Сариева. В това пространство ти си правил изложба през 2011 година, когато с Катрин още правихме галерия Сариев. Тогава помня, че ти имаше проект за изложба, но аз някак си настоях да представим старите ти творби. Това бяха дупка в паркета, емблематичната дупка в паркета, програма Пратанов, едно семейство. Това са творби от 70-те, 80-те години, които по някакъв начин са поставили много сериозни основи за българското съвременно изкуство и неговото международно измерение. Тогава изложбата, помня, че въобще не беше приета, помня, че имахме нула продажби, но създаде някакси наистина някакъв бум. Създаде
възможността, идеята, че се връщаме към стари творби, идеята, че се обръщаме към те, създаде някаква такава, създаде лек смут. И в последствие, няколко години по-късно, ти беше поканен за изложбата Дупка в паркета в Софи, в Националната художествена галерия с куратор Мария Василева. В последствие нали, творбата беше откупена, имаше въобще голямо задвижване на колекционери, български колекционери, на интерес за представянето на творбите. 2019 година представихме така голяма част от нашата изложба Open Art Files, която беше за Европейска столица на културата и която реализирахме с Вера Млечевска. Голяма част от тази изложба беше с твои творби, с артефакти, свързани с твоето творчество. Имахме един прекрасен разговор тогава с тебе, помня. Но като че ли в последните години започна да се преоткрива твоето творчество. А в момента в галерия Сариева, тъй като моята линия в тази млада, така да кажем, галерия, която те първа се формира като политика, моята линия е за преоткриване на автори, което винаги ми била страст, и откриване на млади автори. Но преоткриването на автори винаги е било свързано по някакъв начин с представянето на младежки творби на автори. Реално творбите, които са около нас в момента, твоите творби от 70-те и 80-те, са правени когато ти си бил на 21 до 27 години. Толкова млад творец и толкова работейки в такъв голям мащаб за това време, което наистина беше по-малко мащабно, отколкото е сега. Казвам всичко това, за да дам един така малко контекст на твоята работа и съответно да те питам как се чувстваш в тези години, в които ти продължаваш да развиваш актуалното си творчество, но се преоткрива и по-стари творби. Да, наистина ми е много, по някакъв начин много е различно е да усещам сега с работи, които съм правил тогава, а в същото време продължавам да правя нови работи и се чувствам по същия начин, като тогава. И много е различен, приятно е, много е странно. Тогава, когато ги правих, по някакъв начин си мислих, че те нямаше как да бъдат тогава оценени, но след време може би ще бъдат оценени и това, което ти правиш, усещаш тая разлика в правенето тогава на работи, които бяха наистина много различни в това време. И беше много и трудно и приятно да ги направя, обаче и много трудно да се живее по този начин, защото те бяха много различни и те не се възприемаха въобще като картини, а като нещо. Ми то има фотография, нещо направено, има черти, скочили, такива неща, пръскано. Това не е художествено, така се приемаха нещата. Да, абсолютно мога да разбера, защото понятието за изкуство, за високо изкуство, за изобразително изкуство в тези години беше наистина една летва и беше стандарт. Ако ти не правиш тези живописни творби в стандарта, реално погледнато ти правиш нещо различно. Да речем приложено изкуство и така нататък. Мога да си представя нали, до каква степен това е било, доколко е влизало твоето творчество в друга категория. Нали, аз се работя и с други автори, които са били подценявани по този начин, и като Владо Иванов и Текла Алексиева, разбира се, те имат много по-малка практика от твоята. Ти имаш много голямо количество творби от този период. Това, което ги е съхранило до ден днешен до нас, е, че те са били отхвърлени от общите художествени изложби, някои от тях, както е с до голяма част от тези неща, които са около нас. Картината Пролет, Без название, съответно
както и всички творби във витрините, те не са били показвани. Те наистина не са били показвани. В нито една изложба до сега, това говорим за над 43 години, 44-45 години. Аз не мога да не ги направя. Не можех да правя нищо друго, защото дори да мога да го правя, не исках да го правя. И само това. И постепенно продължавах да ги правя. Някои се приемаха в изложби. И така, докато надели... Не знам, то е много сложен. Просто трябва да зависи как е устроен човек. Аз съм устроен така, че няма да правя нещо, което прекалено много се прави или е наложено в като нещо, което се прави сега и да го прави. Винаги имам някаква съпротива. Това е вътрешна и така неизбежна. Може нищо да направя, но няма по този начин. Да направиш, което как тогава изложите бях като просто като едни черги. В тези окити, аз ги знам от ученик в София, още те бяха толкова еднакви. Нямаше никакви различни неща, нали, някакво различно мислене. Но това е просто до някакво вътрешно устройство на човека, който прави нещо. Независимо какво, дали изобразително изкуство или нещо друго. Ти си роден 52-а година, да кажем, за нашите зрители, и 71-а година завършваш художествената гимназия, където за теб света е бил много жив, много цветен, и се връщаш в родния Благоевград, който е така един доста традиционен, типичен, нали, комунистически град, с нови сгради, архитектура и така нататък. И за теб това по някакъв начин те задушава, но от друга страна ти дава свобода да можеш да правиш каквото искаш. Може ли да ни разкажеш за този период? Ти създаваш ателиета ти? Да, тогава аз направо падах се едно от небето на земята си. Получи деца, каза. Толкова фърчах във въздуха, когато бях в София, в художествената гимназия, толкова идеи. И така света си го представях по много наивен начин и попада в малко граче. То после разви много силно 80-те, но тогава беше, нямаше среда никаква, нямаше... изложбите бяха толкова много вяли такива. То си беше голямо страдание. Постепенно правя някои неща, показвам ги, те ги отвърлят, както саксофониста в банята ни показа го. Не става, те каза, журито каза, че не може, вашите хора не дават. Тогава беше от София, имаше така представител. Каза, аз това го виждам всичко, но казаха, не може. И въобще такива неща, такива изживявания, докато постепенно по някакъв начин се променят. С 80-те години вече имахме много по-хубава среда с колеги и така и художници. Понеже традицията липсваше и само млади хора, имахме много хубава група. И тогава направихме след това и тези изложби 11-11, като бяха така, така се наричаха авангарда или неформални. Да, в зал. 88 ти създаваш група Благоевград, правите първата си изложба 11-11-88, да, която очевидно се случва на 11 ноември 88. Много интересно е, че тя по някакъв начин предхожда следващата изложба от 11 ноември 89-та, когато пада, нали, комунистическия режим, пада Берлинската стена, и по някакъв начин това бележи едно освобождаване в изкуство. Това са емблематични ключови изложби за българското съвременно изкуство и това, което си направил, твоите творби от този период. Ние имаме, ще покажем някои от каталозите, архивните ти творби. Но разбира се, в последствие ти се еманципираш, участваш много често в
изложби в София, едни от най-важните изложби, да речем като Земянове и така нататък, N-форми, които са ключови за българското съвременно изкуство. До момента, в който заминаваш за Щатите и поемаш пътя на там, и в последствие през 2000-коя година се върна в България. 2009-2010 година и ние направихме изложбата 2011, да, постепенно започна пътя си отново тук. Но като че ли по някакъв начин ти всичко, което правиш в Благоевград, в периферията, дава един такъв много силен тласък на творчеството ти и идентичност. Също формирането на групата, какви бяха тези години, какви бяха хората, ти куратор ли беше на тези изложби, каква беше енергията, как се промени отправянето на живописни творби в създаването на обекти и инсталации? След това 80-те години правихме много хубави изложби, но по-скоро с живопис. Но просто това почва да се изчерпва като изразно средство. Всеки от нас нещо търсеше по-различно и така се роди просто да... То времето си го направи да направим, примерно това са от първите изложби в зала директно, както по всички правила, нали, на съвременното изкуство, дори и сега с каталог, който е в момента ни отпечатан и се раздава на хората. Такива всички неща гледахме, които и сега съществуват, да бъдат направени с откриване. Нали, говори се съвсем официално за нещата в официална галерия. Не каним хора тогава от партията, от общината да идват. Няма такива покани, които да се пращат. Мислихме, че те нямат връзка с те неща, които ние правим. Те си друга служба или други администрации. Не както преди, не да бъдат покани официално. Те дори не знаеха какво става. Беше така голяма, даже много опасно по едно време. И така. С какви хора беше обграден? Кой ти колеги? Ами, мой колега горе-долу е една възраст. Да, а те какъв тип творби правиха? Защо ли се развиха като теб? Ами, по различен начин. Много от тях, даже са не хубаво така, скайно го, това, където правихме в тия нетрадиционните неща, напълно ги отрекаха 90-те години, защото то се извън стана страшна мизерия. Въобще не мога да, нали, финансова за всички, това началото 90-те. Отричаха се от това нещо. От изкуството? От това, дето беше нетрадиционното. Да. И много преминаха към някакви по неща, които да оцеляват, да. Беше много трудно. И 90-те много трудно, да. Направо ужас беше. А какво беше твоето битие? Нареално ти как успяваше да живееш като художник преди до 80-те? В смисъл с откупки, които си имал от държавата или как? Откупки много късно. Семейството ни е много силно, си помагахме и родители, и моето семейство. Ще така живеем по този начин и така си. И след това и 90-те пак така, просто се оцелявахме. И края на 90-те отивахме така в Америка. Аз така просто усеща го това, че ако не... По принцип, нали така, вътрешно Нью-Йорк исках да го видя. И това е най-големата школа, която съм имал с... И като го видя Нью-Йорк? Еми, като видях, ми се изясниха много неща. Могъл съм да имам място там, това го разбрах, но трябваше по друг начин. Да, просто да съм там. Трябваше да бъдеш там. Да, ако... Но не пречи... Работите, които съм ги правил, не пречат по никакъв начин, които сега ги виждаме на това, което и те са правили.
Въобще не съжалявам за това нещо, но толкова, нали, видях как се раждат нещата от живота, не от някъде, нали, нещо, че го има в друга държава и те да го правят. Просто от малките квартали, как имаше силен период с едни малки рисунки, някъде 2002-2003, навсякъде беше пълно толкова хубави неща, които по много естествен такъв начин си рисуваха бита. Всичко това, нали, виждам как се как става и сега просто като видя работа на мен в съзнанието на автор, който иде, ми се намества в нивата, където се намира. Автоматично. Там, примерно в Челси квартала имаше, всеки месец едно гледаш някакво биенале. Сменяха се изложбите от цял свят. И то най-така интересни хора. И ти казваш, аз ако бях тук, ще да са на места, където трябваше да се намеса. Ако бях, но тога по същото време там. Да, защото отричах това, което се прави. Да. Аз съм абсолютно сигурна, че е точно така и надявам се твоите творби наистина да намерят място. Дори и сега, там, в установяването на историята. Защото това е много, много ценно и много важно. Гледайки всички творби, които са около нас в момента, не мисля, че нещо се е променило. Ние също живеем в... Аз мисля, че по-скоро това, в една нереална реалност, в една херметична среда, в една мултиперспективност, в едно разгръщане, което по някакъв начин е безкрайно, в една херметична среда, в една система. Мисля, че живеем в това повече от всякога. Те са толкова свързани с дигитално изкуство, с неръкотворно, по някакъв начин създаване на измерение. И това, твоите творби са доста неръкотворни по някакъв начин. Никой в момента няма да го рисува това на ръка, съответно. Точно това. Когато бях там и записах курсове за точно за дигитално изкуство и език и почваме да учим първи леер, така слагам. Аз всичко, което го изучавахме, все едно го виждам както все едно това съм направил. Отзад е леер, почваме да изучаваме. Отзад фона, след това другия, така и това беше абсолютно същото. Отзад са фона с смукачката, нали, на пръскане, след това другите материали, след това тези, с ограниченията, с скочнали фигурата, ограничения да няма никого, да има силно, тук точно е под тия неща. Това е със скоч, нали, всичко, за да не се размазва. Тия неща, всичко в компютъра, се прави, но това съм го правил и го гледам, ние го изучавам и аз го разбирам, че съм го правил по този начин. Всички, да, които бяха. И после аз, преподавателите, които те даже бяха писали, това беше първите такива фотошопи въобще в света. Такива преподаватели, въобще, дето имат книги написани за това нещо. И този каталог от той най-стария, дето го имаш, дето. Тогава беше, ми го пратих от България отпечатан, им го занесах и те вече е край. Имаме си тук такова и вече уважаван такъв. Тогава нито студент, нито. Да. Едни от нещата, които ние представяме в изложбата, са тези скици за скандалното в изкуството, което се разминава с усещането на твореца в изкуството и развитието на твореца в изкуството и скандалното в изкуството. Те са абсолютно върват в различни посоки. И колкото повече едната посока се развива, толкова повече се отдалечава от другата посока.
Какво означава скандалното в изкуството? Какво беше скандала за теб? Кой беше този бунт, който през 90-те години? С кое не беше съгласен? Има ли суета и скандал в изкуството? Имаше ли тогава? Какви бяха 90-те години? Това чистия скандал, който в съвсем скандални неща, защото ми се виждаше малко по-евтино. Какво означава скандални неща? Не знам, където няма, може би, някакво... не е изразено с... по някакъв... по някакви... с силата на изкуство или с формите на изкуството, по някакъв друг начин. Не мога точно, но мога да се види, може да се разбере. Не да, мога да, защото 90-те след промените, нали, 90-те години, 2000-те годината, имаше много такова изкуство. Но то всичко може да се нарече, че е скандално, но нали, в това точно, което не е малко по-ефтино скандално да го наречем, имаше такива неща. Но то си от времето го отчита и го разбира това нещо. Което не е толкова изживяно ли, не знам точно как да. Но може да кажем, че дори и след падането на комунистическия режим, по някакъв начин ти не си бил вписан в някаква среда. Ти не си се почувствал свободен. Ти си продължавал да намираш проблеми в системата. Да, тогава пък този имах такъв период, доста неща право на труд, които бяха точно срещу тази новата система, която пак беше горе, но пак имаше нещо много фалшиво, което всеки го знае. Да. И даже не бях нарисувал с живопис, знаме и такива неща, които нали тогава все едно е противопоказано да нарисуваш червено знаме. А преди това никой не би го нарисувал, но тогава го направих наручно. Ако има някоя твоя творба, която смяташ, че точно в този момент е изключително важна и ценна в рамките на политическия ни социален контекст или няколко творби, кои смяташ, че това са тези творби? За политически. Които не си наговорил? Не знам, просто ние нямаме още различен политически елит ли, или форма на живот, който да може да ги разграничи тия неща. Горе-долу си приличат нещата. Няма нещо, което да е различно от тогава и сега чак толкова много. Времето наистина е много различно, съвсем свободно и по-хубаво. Но като психика на системата, винаги като че ли новата иска да повтори другата или нещо се получава едно и също. Още няма пълно така изчистване на нещата. Да, има заменяне. Да, заменяне. И така, да, заменяне. Да, заменяне, заменяне, абсолютно, заменяне, да. Заменяне. И няма как да го... Да. За мен до голяма степен... До голяма степен са релевантни творбите от тази серия, от 80-те години, просто за херметичното усещане на човека в една система, или, което репрезентира всички системи около нас, които по някакъв начин са едно и също нещо. И другата за мен мисля, че е много релевантна бум в енергетиката, която също смятам, че е много, много показателна творба. Тя представлява едно шкафче, да кажем шкафче в лабораторията на някой изследовател, който пази въглища и реално погледнато какво е това въглищата. Толкова е далечно в миналото въглищата като материал. Да, как по някакъв начин единственото, което се променя е материала на и веществения материал, и самото тяло, но реално погледнато никога не се променя борбата за енергията, борбата за
тази тема. Ами тогава и сега си го мисля това нещо, че това са толкова лесно изчерпаеми неща, а те стоят като все едно вечното. Никой не си мисли за това, че толкова скоро ще свърши всичко това едно кълбо земно, което изгаряме някакви неща от него. И тогава точно това бум в енергетиката, аз си представях не точно тогава в България, че няма енергия или въобще този началото на прогреса, нали, когато с въглища, с влакове, топлин, когато се открива тази енергия. И така си я представи как някой инженер, как изследвал ги нещо. И са забравени в един шкаф, независимо какъв е то, може да има всяка форма, забравени и някога просто някакви хора ги откриват и виждат, че има нещо е такова въглища в едно чекмедже. И така, по този начин, това е глобалното изчезване на тия природни неща. Така си го мислех тогава. И затова го така бум в енергията, което горе, това в кавички, не? Така си го представя. Ти продължаваш и до ден днешен да си част от така активната културна сцена в България. Работиш с млади автори. Какви са ти усещанията за съвременното изкуство, за творбите на младите художници? Имаш ли някои предпочитания, нещо, за което искаш да отбележиш в тази посока? В Благоевград така правим да си ползваме за условно казано живопис, но съвременно изкуство. Създава се една много хубава колекция от автори от всички поколения. Сега напоследък все повече по-млади, защото горе-долу се изчерпаха по-другите поколения. И интерес, има много интересни работи. Прави ми впечатление, че много им е приятно да участват в тези събития. Не се чувстват изолирани или не знам как да го кажа, но това съм си го мислил, че много има такива, нали, и на други места неща се правят, но за съвременно изкуство чисто нямаше такива държавни колекции, нали, държавни събития и Благоевград така се получи просто. Според мен е много добре, интересно и сега ще има през юли пак едно такова събитие. Да кажем какво за теб е настоящата изложба и как се чувстваш обграден сред тези творби? Много кратко. Да, това е нещо, още не съм го съзнал колко е голямо, това ти го направи. И наистина не съм го съзнал и така живея с него по много различия, защото всичко стана за 5 дни. И ти така го реши, като видя работата ти. Да, не мога да го смисля, но е много, много голямо за мен. Просто е много. Това, което не знам, няма как да го обясня, но е много приятно. Приятно, да. Има ли нещо, което забравихме да кажем? Друго какво? Това, което си решил да направиш, нали, с тези неща, е много хубаво. Това вече си е... Ами да, твоя... за мен пътя на тези творби те първа започва, нали? Да, в смисъл, аз се чувствам много странно. Защото аз се чувствам в началото на едно собствено приключение. Да. С тези творби и с работата с теб. И да, с опазването на твоето творчество, с контекстуализирането, с представянето на
на творбите, които виждаме тук и съответно на другите останали творби, които разбира се тази малка галерия не може да събере. Но ние имаме материал за още за няколко изложби. И така, надявам се да имаме попътен вятър. Да, да, по същия, нали, по същия начин, който по-разбърче, аз съм седнал в някакво начало. Да. Точно го казвам. Супер. Да. Има нещо там, има нещо отвъд. Супер. Сашо, много ти благодаря, наистина. Благодаря ти за смелостта, за това, че си, че си наистина вечно млад в духа си, че си толкова готен за цялото преживяване. И нашите зрители са видяни и ще видят това ровене по тавана. Благодаря ти много за цялото прекарване и за всичко, наистина беше страхотно. И аз единствено мога да пожелая на авторите и на хората, които ни гледат, да имат твоята свобода. И аз ти благодаря, че има такива хора като теб, които могат това да го напрачват. Това е много рядко. Така, по този начин с такива силни чувства да направиш нещо. Все пак това, колкото и не си им си говорим, е визуално изкуство и просто за мен няма нищо по-важно от това. Ние просто даваме някаква информация, но няма нищо по-важно от това наистина да застанете пред творбата и да живеете заедно с нея. Аз нищо по-важно. Аз усещаш ти като гледаш нещата, как ги усещаш просто. Ами те ми казват, всяко нещо, което аз избирах там и робих и гледах, всяко нещо то ми казва, аз ще отида тук, мен ще му представим тук. Аз виждам един портрет и той ми казва, окей, ще седа в началото на изложбата, до мен ще седи това. И всяко едно от тези нищица, то ми казва. Те ми говорят, какво да направя, защото не мога да направя. Те ми говорят и те имат нужда от мен. Това е. И така. Добре, Саш. Мерси много и така. Айде. Влади, мерси. Спонтанно аз седа тук по време на откриването, в момента тече откриването на изложбата, Симеон дойде да си говорим и изведнъж се установи, че той има много интересни неща да каже за изложбата и решихме да направим разговора отворен и документиран, импровизирано да. Документиран. Както винаги трябва да бъде. Да. Благодаря ти много. Ти си млад колекционер, може би един от най-младите български колекционери. Занимаваш се с образование, мислиш през философска перспектива образованието. Много е важно за теб развитието на обществото в най-ранните му етапи на изграждане, на гражданство въобще. И да, много ми е интересна твоята гледна точка за изложбата, за въобще като на един млад човек, колекционер, съвременен човек. Ами, виж, Веси, за мен е цялата програма, която ти захвана с редискавери на артисти, с дискавери и така нататък. Това е образователна програма. Тя може да има и други измерения, може да клони към комерциално, дали към там, по-социално ангажирано. Тя е образователна, преди да бъде каквато и да е друга. И мисля, че в тази изложба на Сашо Стоитзов това е най-видимо. Защото мисля така, повече от всяка друга, която виждам в последно време в Сариева, повече от всяка друга в последно време виждаме процеса. От моя опит аз съм разбрал едно. Младите хора виждат един крайен продукт. И за него няма нищо. Той не прозира.
Т.е. са едни тежки бои, едно напластяване, едно масло, зад което няма нищо. Много е важно аз сега, отивайки там при моите си хора, да им разкажа за това, което съм видял. И да върви някакъв поток. Той може да не е този, който очакваме, но някакъв. В своята работа аз винаги много внимателно наблюдавам процеса си, правя много версии, неща, които пиша, редактирам, това са много вариации и така нататък. Това е принципът, по който работи. То някъде е егоцентричен принцип, за да можеш да извлечеш максимум, да измучиш от пръстите си там каквото имаш. И затова са много важни тези обекти, които са в витрините в изложбата. Ние си говорихме с тебе при предишното откриване, ако не се лъжа, по повод една групова творба на пловдивските художници. И нейните исторически стойности и исторически функции. Не знам това доколко е премислено това, което ще кажа, но и на Венецианското биенале видяхме една фетишизация на обектите. Така е. Това не бяха само произведения с висока художествена стойност, не бяха дори само произведения на изкуството. Имаше и обекти, имаше неща, които биват мислени в този контекст по друг начин. Както са и фотографиите сега във витрините, допълващи. В Венецианското биенале имаш предвид? Както и всичко. Груповата изложба на Венецианското биенале. Да, груповата изложба, да. Изложбата. Да, да. Да. Така че това фокусиране в тези обекти, в процеса, в това много, много фетишистко, то е на граница на някакви създаване на тотеми, на символи и на, в които е заредена енергията. В Хари Потър, който ми е колега, младежки активист и някак си работи и той по своите дейности, нали, накрая лошия, той се оказа, че си е заключил душата в едни хоркрукси, които са предмети. Е, това са тези предмети. И душата и историята на всяко произведение на изкуството бива заключено точно и специално също в тези неща, които сте сложили сега във витрините. Да, много ме радва това, което казваш, защото ти мислиш изкуството като култура, което аз също смятам, че изкуството е един много вищ момент на, как да кажа, прозрение, който е ключ към култура, към осъзнаването на култура, разбира се, към психологията на човека, на обществото и така нататък. Но, разбира се, това е култура. И ако мога да кажа, че нещо, това, което искам да правя с галерия Сариева, е да създавам култура, да представям изкуството като култура. Защото какъв е смисъл просто да трупаме обекти с стойност? Да. Това не са луксозни обекти. Изкуството не е луксозен обект. То е нещо, което обогатява нас и следващите поколения. И аз наистина 100% вярвам в тази стойност. И много често в този смисъл изкуството е свързано с характера на художника, с времето, което е живял и така нататък. За мен творбите на Сашо нямат, той като съвременен и като млад автор, той е млад и сега. И е много интересно, че ти, и хубаво е, че ти имаш сетива като млад човек, имаш сетива да видиш творбите, да видиш съвсем по различен начин, разбира се, виждаш самото изкуство. Ами, за мен изкуството е и началото, творбата, да. Не изкуство. Творбата е и началото и края на културата. Тоест, върховната точка, върховната материализация и успех и крайност, и същото от нея, оттам започва културата, оттам започва да се, ако не започва, то оттам започва да се премисля. Повтаряме културата, гледайки творбата. Не я създаваме, повтаряме за мен. Може би. Той е като млад художник. И ако има един художник в България, спрямо моето скромно мнение, който, виж как говоря, виж малите хора как говорят така. Изобщо не се представител на младите хора, нали? Оценки. Това е художника, чиято биография може да бъде историзирана. Той е на етапи. Неговото творчество. Той е постоянно. Аз сега знам, че той рисува едни неща, след 5 години ще рисува съвсем различни. Успоредно с това всичко следва много естествено от другото. И наистина това е биография, която може да бъде мислена и от история на изкуството и така нататък.
Да, много интересно, че при Сашо Стоицов реално той не отива в академията, веднага след художественото училище отива връща се в Благоевград. И някакси тази паралелност, в която той живее, му създава собствения свят и независимост от една мейнстрим, нали, програма. Не знам дали забелязала, витрините са тези развитието на човека в изкуството и развитието на скандала. Да, той... Аз ти споменах за тях малко. Да, да. Реално това е, тези процеси и тези документални материали са изключително важни. Това, което мен ми е много интересно, когато правя изложби, нали, когато играя го като психоаналитик на художника, което е много, много смешно. Но изкарвам някакви неща от там и той казва: о, аз това не знаех, че съществува, нали? Обаче няма нищо против. И в момента, в който той вече няма нищо против, нещо се е шмугнало и аз много се кефа, че участва в изложбата. Да, супер е, че го казваш и че имаш сетива за това. Надявам се и други хора да имат свободата да виждат и да живеят и да намират олицетворение на живота си, на ситуациите си, да намират утеха в творбите и да намират разбиране в творбите, защото можеш да разбираш, нали, и да видят живота си по друг начин. Да. Да видят живота си по друг начин. Да. Какво беше? Културата си отдъхва в изкуството и изкуството се продължава в културата. В смисъл, това сега го си го измислих. Ето така, да? Обаче ми хареса много цялата тая игра. Супер! Благодаря ти, пак ще се виждаме. С удоволствие.